Махна, ако не стои то стиропор, че ще изгърми на него. Той няма да му запасне. Абе, не го познали пенме. Как те смъкна там? Умната! Умната, ей! Само да ни излезе русата! Че тогава ще стане и на... Дръж го, бате, дръж го! Много дървета има, брат! И шишови има, внимай! Ех, да е бат! Оп, добре, О, сам да не се дръпи! Браво. Ей! О, голям бълъчан! И клип имаш! Ей, да е баба си! Басейна без малко да го оцелиш. Без малко. Получарник, видя ли? Да. Браво. Добре, батко, дайте! Крилото, брат. Крилото заедно ще го правим. Някаква арматура да ни Без малко падна. да тачките да таковаш, брат. Видя ли къде са празнени? Ще го правим после. Чай, че му да доедя. Но на никакъв случай. Да клюкаствам малко. Брат, Беню си казва на вилата. Да, чука сега тук една чашка за отново. За малко да оцели басейна, ама 2 метра не му стигнаха. Много... Е там. Ето готово. Да оцели басейна, иначе почвата я оцели. Има клипче документирано, в момента продължават да снимат. Тата. Тата. Я ли потечем колко нататък? Не, много добре. Браве, добре, ама... Край. Виж пак една седмица. Не съм за бат Бено. Да построи хубава вила. Кой каш? Пешо, де твоето пиене, бе? А? Тук е, бе. Къде? Е, сега. Ясно. Я пак Чакай. повтори, че нищо не те Ама разбра. мезето слушай, брат. Нищо. Да каем на Вали да вземе, а? Беню касна на вилата. Вече да мезето. На плочата нормално. Се обавим на Вали да вземе нещо, а? Ех, как ма да яде, малко